Здравейте, вие сте в каналът на The House, това е предаването 45 минути. Днес ще си говорим за танци, театър и кино. Гостът ми е танцор и актьор, който има една голяма мечта – да създаде филм, в който да играе главната роля. Днес можем да кажем, че той е постигнал своята мечта. Как взима решението да слезе от сцената, за да застане пред камерата, какъв е бил процесът по заснемане на филма и какъв е пулсът на танца, ще разберем в следващите 45 минути от Георг Киряков. Как си, Ватко? Добре съм, Ватко. Много ми е приятно. На мен също. Нека започнем с това. На колко години си, откъде си? На 24 години съм, от Бургас съм. По принцип, роден съм в Германия, живял съм там 4-5 години, нещо такова. Оттам в Бургас до края на училище. Гимназия завърших в Бургас, кандидатствах в надфис, взеха, ще ме приеха и от тогава съм си в София. Какво си учил в Бургас? В Бургас учих, в италианска гимназия завърших. Това малко е свързано и с станциите, за които по-късно ще стане въпрос със сигурност. Защото аз първо много обичам Италия, много обичам италиански език, култура, кухня, всичко. И отделно, че това беше всъщност една от най-развитите страни в света в спортните танци. И тъй като имах и основният ми треньор си беше българин, българин, аз си поддържам още контакт с него близък, но имам и треньори от Италия, често ходих там да тренирам, в Сицилия. И от тази гледна точка италиански ми беше нужен и полезен. И да, с това се занимавах. Ти, между другото, имаш и външен вид на италянец малко. Благодаря, казвали са ми го преди. Вайбваш на италянец. Да, чувал съм го, честно казано, много хора са ми го казвали, най-вече като бях на 15, 16, 17, 18, нещо такова. От един момент нататък, след 20, все повече почнаха да ми кажа, че приличам на турчин. Не на италянец, защото съм много космат. Да, ама мерси. Аз, между другото, като стана въпрос за турчин, майка ми е туркиня, така като гледаш, много... Виж сега, не е вярно. Не е само до косата. Спортните танци кога се появиха? Аз като се върнах от Германия, бях... ще си запаля и аз. Чувствай се свободен. Бях, нали така, 4,5-5 и аз бях ходил на детска градина в Германия. Бях се свикнал в известен смисъл там и може би ми е било малко... сега не си спомням. Малко трудно да се социализирам по някакъв начин. Или пък за да предотвратят някаква такава потенциална трудност. Ще искам да запишете някакъв спорт. И пробвах народни танци, футбол, плуване, баскетбол, мисля, че. И накрая отидох на аз нямах никаква идея. Аз съм бил на 5, как да помня, да знам какво е това. Обаче имаше една много готина треньорка, която имаше много добър подход към децата. Много, много, Бог да я прости, тя почина. Но беше много... знаеш как да комуникира с деца. И аз генерално заради нея мисля, че започнах. Не, защото съм разбирал точно какво се случва. Бях много малък. Впоследствие обаче някъде около 6,5-7, може би, ми беше първото състезание в Силистра. На 2007 беше. И аз тогава си казах на нашите, че ако спечеля медал, ще продължа да се занимавам с танци. Ако не спечеля, ще се откажа. Някакво амбициозно пишлеме бях. И те път в Силистра не беше някаква особено солидна конкуренция. Станах трети от 7 двойки, примерно. И затова продължих. Това ми беше. Но от малък. А колко години реално си тренирал? Аз навсякъде кам различно. Че аз сега ще ги сметна наистина. 2005 или 2004 започнах. 2017 на 15 декември ми беше последното състезание. В Дубай беше. Това колко са? 12-13 години. Нещо такова, да. Нещо такова. Солиден период. Да, то си ми беше... Ти ме пита какво съм учил, но на мен училището ми беше на втори план. Приоритет си ми бяха танците. Истината е, че те ми бяха сравнително на професионално ниво, въпреки детската си възраст. Смисъл такъв, не съм ходил за хоби.
Може би така е тръгнало, но аз ти казах, още от 7 годишен съм поставил някакви ултиматуми. И си, то си е едно, то става едно, нали, това не е някакъв особено популярен спорт в България. Нещо, което се надявам, че някакъв дори минимален процент може да се промени след този филм, знаеш ли. Но така де. И бяхме затворено общество, което си се познава, си се подкрепя и много бързо аз 2008 година станах, това ми беше всъщност първото републиканско. И да не звучи, че се хвалям, станах вице-шампион тогава. И треньорите видяха, че ме бива, макар че аз винаги съм казвал, че не съм нито в спорта, нито сега в актьорството. Не мисля, че съм прекалено талантлив. Нали, аз сега вече виждам и другата гледна точка, защото аз на теб ти казах по-рано в разговор, че преподавам в една актьорска школа. Много талантливите са... опасно е това, защото в един момент ти, ако си много талантлив, ти го разбираш. Ти си даваш сметка, че си много талантлив по реакциите на хората си. Да. И много лесно губиш земя под краката си и започваш да лежиш на това. Аз съм на принципа, че трябва да се бачка. И ми се тренираше от малък. И много, много тренирах. Сега си давам сметка, че може още повече. Такова е било. И това беше. Аз имах един период, примерно от 14 до 16 годишна възраст. Спекулирам малко не си спомням точно. Няма никакъв проблем. Но идеята е, че примерно на всеки 10 дена бях на някакво състезание в чужбина, международно. На европейски съм бил, на световни. И това си ми беше основното нещо, което си ме движеше. А как успяваше да ги съчетаваш училището с танците? В смисъл, ти явно, щом на всеки 10 дена си бил някъде, наистина е било доста трудно. Трудно беше. Бях добър ученик. Винаги съм имал добри оценки. Сега трябва да съм честен. Мен много ми се дразниха за това са учениците, че мен винаги много са ме харесвали преподавателите. Сега дали, защото се занимавах нали, по някакъв начин, представях, нали, носих някакви спортни постижения на училището. И сякаш всичко, аз имах нали, той имаше някакъв допустим максимум от, да кажем, 400 извинени отсъствия и моите ги държаха на 399, за да не преминат. Иначе съм бил примерно с 700 или 800 извинени. Обаче наваксвах, не знам. В училище им беше по-лесно да се справям, отколкото в танците, ако трябва да съм честен. По-малко усилия ми костваше. Имах добри оценки, па не се трудех особено много. Просто ми се получаваше. Се харесваха на учителите и лесно беше. А кое беше първото състезание извън България, на което си ходил? Нямам никаква идея да ти кажа. Нямам никаква идея кое беше първото състезание, на което участвах. 2008 ще да е било, защото спомням, че 2007 отидох на едно състезание, то е поне тогава, сега вече е малко по-различно. Аз нали, още си следя от любопитство, имам много приятели в спорта, но тогава беше много по-конкретно. Имаше 2-3 състезания в света, които бяха много престижни. Едното беше в най-престижното, мисля, че още се води или поне едно от е в Штутгарт, Германия. Второто тогава беше по сила в Виена. И 2007 аз отидох в Виена с нашите и там с треньори и хора от клуба да гледам. Аз тогава нямах партньорка. И като го видях това нещо, то беше в една огромна зала. Защото тук в България, първото ми състезание, това в Силистра, което ти казах, беше в един физкултурен салон. Много мизерен, то беше студено. Много тъжна картинка. Много тъжна картинка. Докато там те са едни огромни бални зали, някакви хора с някакви смокинги на някакви маси стоят, гледат. Си викам, това същия спорт ли е? И нали, те и танцорите бяха на съвсем различно ниво. И тогава си казах, искам тук да... И всъщност това беше състезанието Виена, което после, значи тази година, в която ходих само да гледам, беше 2007. После от 2008 до 2016-17 нещо такова не съм изпускал там. Всяка година си ходих там. Но кое ми е било първото, в което съм участвал в чужбина, наистина не си спомням, не знам. А ти каза, че
Много хора в България, нали, не ги разбират до толкова голяма степен. Можеш ли да обясниш за нашите зрители, които също не са наясно с какво означава спортни танци? Да, ще опитам. Спортни танци, сега, това е един спорт, който съчетава, има два стила. Латиноамерикански и стандартни. Те нали, и двата стила имат по 5 танца, общо с 10. Повечето от тях са като имена на танци са много разпознаваеми. Примерно валс, танго, има английски и виенски валс, нали, танго, фокстрот, квикстеп, това са стандартни танци. Има самба, ча-ча-ча, румба, пасо добле, джайв, това са латиноамерикански танци, които са много, имат много общо, чисто като има неща, които ги приближават един до друг двата стила. Имат и обаче много различия. И е пълно с двойки, които танцуват само единия стил или само другия. Има и такива, които танцуват и двата стила, но са много по-малко. Аз танцувах и двата до последно. Но това е един много красив спорт. Тези танци са... Това, нали, това специално валс, танго, нали, това са такива танци, които се танцуват или поне са се танцували по балове преди. И като са преекспонирани, т.е. нали, не се танцува както би видял някакви хора в живота на някакъв бал да танцуват. Много по-съвършенствено е направено. Нали, спортните танци аз съм имал такъв дебат с мои колеги актьори, дали са спорт или изкуство. И нали, когато изцяло се квалифицират като спорт, аз го възприемам като някакво принизяване. То не е Да, спорт е, да, има състезания, да, има първи, втори, трети, нали, има класация, но те са и изкуство, защото ти се опитваш да изразиш по някакъв начин някакви емоционални процеси, които протичат вътре в теб чрез движение, което не можеш да го наречеш спорт. Дори аз съм на мнение, че много от спортовете, то е вътрешна граница, кога стои на ниво спорт и кога е на ниво изкуство. Например, аз много гледам футбол. Много се вълнувам от футбол и въпреки, че не съм почитател по никакъв начин, примерно, ако вземеш един Лео Меси, за мен той прави изкуство, той не е спортист. Това искам да кажа, че танците са още по-явен представител и на двете. И на изкуството, и на спорта съчетан в едно. Границата в случая е малка, понеже влагаш и душата си, освен цялата физика, с която разполагаш. И по този начин наистина може да се нарече и изкуство, защото абсолютно. Когато правиш нещо с душа... Абсолютно. Той много си личи, когато ти може физически да си супер подготвен. Те изискват, между другото, брутална физическа подготовка. Много по-различни мускули натварваш, от примерно футбол или тичане, или фитнес, или с мускули, които по принцип изобщо не, освен това кардиото стане брутално. Защото на всеки 2-3 секунди сменяш много бърз темпоритъм с бавен и тази смяна е убийствена. Но колкото е добре подготвен да си физически, ако не вложиш нищо отвътре, то стои някакси, като някакви хора, които мърдат там, ама празно стои. Така че да, изкуство си. А защо реши да се откажеш от танца? Защото първо, нали, че дойде един момент, в който си спомням, баща ми ме пита, да е било началото на 12 клас, той ми вика, ти ще завършваш нещо, няма ли да следваш? Викам, да бе, нали, в надфис. Така ли? Да. Що? Викам, не бях си го решил, че ще е надфис. Аз нямах допри това, не съм имал никаква. Примерно ходил съм 1-2 месеца на актьорска школа, като съм бил на 7. Той се изненада от това ми решение. Това е друга тема. Но така да, това е едното. Дадох си сметка, че и двете неща изискват 100% отдаденост. Ако реша ги съчетавам, нито в едното ще мога да бъда отдаден, нито в другото. Аз малко ме е страх от посредствеността. Не ми харесва като идея, не ми харесва да правиш нещо просто така. Не го разбирам. И да, едното беше, че знаех, че ще се разпокъсам и в нито едното ще мога да се развия, нито в другото. И второто беше, че
Нали, сега и вече идват някакви такива моменти, в които трябва да... Макар че това е малко парадоксално, имайки предвид, че съм избрал след това да уча в надвис, не примерно в медицински. Нали, но щях да кажа, че малко трудно тази работа с танците в България. Нали, аз трябва да мисля и за това. Спортът е изключително корумпиран, особено в България. Не е ценен, няма интерес към него. Някакси не виждах имах усещането, че съм достигнал пика си. И то, даже че си го бях минал. И то много често, като някой започне много рано стига до пика си и после почва надолу. Аз бях на 18, като се отказах, но примерно най-силните ми години, чисто от гледна точка на успехи, от към състезания имам предвид, са били 2015, 2014, 2015, 2016. И оттам нататък тръгнах леко надолу. И ако продължавах така, щях да продължа така, в същата посока. Трябваше наново да започна да давам стоп. Бях го изхабил. С две думи, изхабен се чувствах. Не мисля, че имах какво повече да дам на тия танци и какво повече те да ми дадат. А те ми дадоха много. Но да, така го усетих. А кога се породи желанието ти да станеш актьор и да следваш в надвис? Това нямам такъв, нали, примерно слушал съм колеги, имат някаква много интересна история покрай. Нали, това често задавам въпрос на актьори. Не знам. Само си спомням, че в много разговори, така като сме излизали в компания с приятели, 8, 9, 10 клас, нали, ставало е въпрос. И аз винаги съм казвал надвис, не знам кога съм го решил, защо съм го решил. Сега, факт е, че от дете мечтаях да бъда актьор. Но не е било така мечта, която да гоня стремглаво, а просто си го знаех. И вече в един момент, колкото повече наближаваш, толкова по-сигурен бях, че това ще следвам. И така е, по някакъв естествен път стана. Кое ти харесва да правиш повече? Измежду кое? Танците или актьорството? Актьорството. По-мое. Това ми беше най-големия страх, ако трябва да съм честен. Защото пак без да... Аз мразя да стоя сега, да седна да се хваля, понеже зрителите няма как да са запознати с това. Това е някаква фактология, която е необходима. Но, примерно, аз бях 16 пъти, бях вице-шампион на България. Южноевропейски шампион съм бил 3 поредни години. На това състезание във Виена съм бил 3 пъти във финал. И нали ти казах, ние не сме особено голямо общество. Знаем се помежду си. И още повече, годината, в която се отказвах, мисля, че тък му бях влязъл в топ 25 на световната ранглиста. Те са там 1000 и кусор участника. И по някакъв начин вече се чувствах много комфортно. Сега, другите ме знаеха, и по-малките ми се кефиха. Имах някакъв, модерно да кажа, инфлуенс, минимален, колкото е възможно да има вътре в това затворено общество. Чувствах се сигурен в свои води. И в един момент аз кандидатствам в някакво място, дето той има много хора, дето в надвис влизат с 7-8 годишна подготовка в някакви студии, театрални школи и така нататък. Аз тотално в небрано лозе. Да не говорим, аз съм от Бургас, как ти казах. И в началото на 12-ти клас се отказах от танци. Тогава бях всеки ден след училище, тренировка, след това режим строг. И тък му се бях отказал от танци. 12-ти клас по-лежерно го изкарах и от към учене и без тренировки. И тък му имах там някакви любовни с бившата им приятелка, нещо се бяхме... Нещо и ме изби и се подпуках, обръснах си главата. Не, че нещо против, не исках това да прозвучи, но си беше... При мен е принуда. Направих си на този бръснаря ми с бръснач ми един кръст ми направи отзад, сложих една броница така голяма и почнах да ходя по челотеки 4-5 дена в седмицата. В някакъв типичен бургазли, нали, стереотипа за бургазли. И така влязох в надвис. И спомнят, те ме гледаха като някакво останалите там на вече първи учебен ден. И аз отивам примерно с някаква тениска на Филип Лейн за 25 лева от Фейсбук. Цялата в камъни. И те такива стоици викат, какво прави тук? Всякакъв е. Бях в някакъв такъв период. И на мен те ми изглеждаха много странни. Викам си сега след надвис някой
плаза нещо трябва да се направи. Аз си мислех, че като вляза, така ми беше представата за надпис. Това е абсурдно. Но аз си мислех, че отивам примерно 2-3 пъти в седмицата, ще имам по час и половина-два и едва ли не като завърша, съм на Захари Бахаров Бърчетно вече. Така го виждах. Нали, реалността ме удари като чук рязко и видях, че не е точно така. И че ти си, аз учих и при Танковска, Бог да я прости, нали, професор, който за мен най-добрият педагог, който имах щастието и късмета да попадна. Но при нея дисциплината е желязна. Това са 7 дена в седмицата. Ето сега, примерно, мои ученици, които учат, нали, и приеха в надпис, имат по 1-2 почивни дни в седмицата, половин часови. Ние бяхме 7 дена в седмицата от 9 сутринта до 10 вечерта. Само неделя бяхме до 6 или до 7, нещо такова. И аз до този момент викам, мале, къде отидох? Ама бързо, не бързо, но първи курс бях дъно и вече втори курс се адаптирах. А след надпис, къде започна да работиш? В кой театър? Сега, там много динамично ми се случиха нещата, което е хубаво. Аз първо, тази въпросът на професорката ми в надпис, чието клас бях Танковска, почина, когато ние бяхме трети курс. И ние продължихме там с един актьор, Боян Нарсов се казва, прекрасен човек, без него не знам как щяхме да прокопсаме изобщо. Но още тогава, докато учех, пък Слав Бойчев, това е също възпитаник на Танковска, основател на една много голяма актьорска школа, покани първо един друг колега, после мен, после още някой човек от класа да преподаваме там в тази школа. И аз първо с това започнах. Паралелно, докато още се водех студент, нали, преподавах, което ми даде някакво спокойствие, защото ти вече като дойде четвърти курс започва едно такова усещане, че то май наближава, идва завършването, ти до сега си бил 7 дена в седмицата с някакви хора, дават ти сцена, където да играеш, дават ти роли. В един момент ти знаеш, че като завършиш, какво следва? И това с Монтфиш, така се каже, школата ми даваше някакво спокойствие до момента, в който се пуснах на един кастинг почнах да ходя на кастинги по някакви театри. В Русенския театър ме приеха. Подписах договор и точно тогава пък малко се преплита историята с историята за филма. Mm-hmm. Така че той отговор е малко смесен с, предполагам, някой друг твой въпрос. Но всъщност да кажа затворя. Приехаме в Русенския театър, само че аз там нямах де-факто нито един работен ден. Бях подписал договор по една програма, който договор се подписваше. Сега ние завършихме, нали, май месец завършваме. Примерно аз от юни месец ми е бил активен договора и от септември трябваше да започна репетиции. Но мисля, че края на август или началото на септември си го прекратих. Защо? Защото ми дойде ситуация, в която трябваше да избирам. Значи аз още сега вече не знам кога, май или юни или нямам никаква идея кога се случи, но там някъде се свърза чрез общ познат един режисьор, Георги Костов, който ми каза, че иска заедно с една негова позната, която е и моя позната, покрай танците я познавам, Юлия Порязова се казва, те имали идея да правят филм за танци, за спортни танци. Той и преди е правил примерно 11-я, нали, за тези, които са го гледали, нали, също има такава насоченост някаква. Не е в тази степен, нали, конкретно адресиран към спортни танци, но има. И той много харесва танцови филми и иска да прави филм за спортните танци. Разбрава за мен, нали, че тя е млад актьор, който да е добър актьор и да е добър танцор. И то няма много голям избор, в смисъл хора, които хем да са актьори, хем. Има още, не съм единствен, но не е особено голям избор. Той се обърна към мен. И аз първоначално супер щастлив. И като си го отново, нали, представите, очакванията са опасно нещо. Аз си мислех, че това в общи линии означава, че тук като месец-две ще започна да снимам някаква главна роля във филм. И в последствие
стана ясно, че той идея имаше много добра идея, имаше идея за актьорски състав, нали, актьори, с които той иска да работи, но това, което нямахме е сценарий и пари, което е проблем. Голям. Да. И всъщност ти какво ме пита? Да, защо си прекрати договора в театъра? Точно така, да. И дойде един момент, в който аз трябваше да стигна се от това, че аз трябваше да работя по сценария и по намирането на пари. Значи на много хубаво място спрях. Трябваше да започваме и снимки сравнително скоро. И аз имах има един такъв фестивал в Пловдив, сцена на Кръстопът, мисля, че се казва. Сега да не излъжа, не съм сигурен, но там играхме едно наше представление Бесове и в деня на представлението ми извън директора на театъра, на Русенския, той беше разбрал, че съм подал твърде много заетости към режисьора на представлението. Аз бях подал наистина доста голям период. Примерно след 2 месеца трябваше да има премиера, аз месец и половина от тези 2 нямаше да мога да ходя заради ангажименти към филма. И той ми каза човека, нали, че за което мен тогава ми стана много мъчно. Много неприятно се почувствах, защото това с филма е много несигурно. Нали? Хем го виждаш, хем нямаш сценарий, нямаш пари. В смисъл, този филм може да не се случи. Вероятността да не се случи е голяма към тогавашна дата. И нали, тогава режисьорът ми каза, виж, Георг, избери. Пича, нали? Няма как и двете да ги избуташ. И там аз го помолих за някакво време. Много се чудех, защото много исках да го създам този филм. Такава възможност идва веднъж. Аз си давах сметка, че втори път такова нещо може да не ми дойде като възможност. Конкретно пък и за смисъл, не говоря за роля във филм, говоря за главна роля във филм, който касае спортните танци. В същото време се кефех, че нали, съм веднага след завършването съм започнал работа в някакъв театър и то нали, съм бил избран от кастинг и влизам веднага в представление. Имах голяма дилема вътрешна, обаче още в същия... Аз му казах, че след няколко година ще му се обадя да му дам отговор и примерно 1 час и половина по-късно вече знаех вътре какво искам. И аз съм много на принципа, че малко клише звучи, но то е клише, защото е вярно, че е по-добре да кажа, поне опитах, отколкото трябваше да опитам. Едно от нещата, от които се страхувам, е да няма неща, за които да съжалявам в бъдеще. Да съжалявам, че не съм ги направил. Аз съм искал да ги направя. Предпочитам да направя грешка, да си отнеса последствията. Млад съм, има кога да се върна в играта, но от страх да не се предсакам, да не направя нещо, това не е окей. И затова избрах да пробвам с несигурното и така напуснах театър. С много добри отношения, нали, не съм се карал с никого, просто той човека ме разбра. И съм му благодарен, защото аз тогава много натисках в посока да ги бутам и двете. Вярвах, че мислех си наистина, че ще успея. Впоследствие аз видях, че едва избутвам филма и си дадох сметка, че ще да бъде абсолютно невъзможно. Още повече Русе, това не е 20 км. Щеше да бъде пълен ужас. Окей, избираш работа по филм, който няма сценарий и няма финансиране. Знаеш само актьорски състав. И то евентуален, на който нали, режисьор иска да работи с него. Не, той вече беше говорил с тях, те бяха потвърдили. Така че, да, актьорския състав беше относително сигурен. И поне част от него. Как продължаваш оттам нататък? Смисъл, самия сценарий, как се роди? Сега ще ти кажа. Първоначално тръгнахме да го пишем въпросната Юлия, която споменах, с Жоро и аз. Ама нещо не вървеше много, много в добра посока. Просто не потръгна. И бавно ставаше. Сега, имахме, си спомням, една среща, тогава всъщност се запознах с Башар, където бяхме Жоро и Башар, и той... Аз тогава бях почнал да пиша сценарий на телефона си.
аз хабер си нямам как, аз съм завършил актьорско майсторство. И там някакви неща съм писал, Жоро е писал, Юлия е писала и се видяхме с Башар и той е такъв, това не става. Това толкова време му отне да каже, че това не просто е отврат. И то беше. Някаква еклектика, пълен хаос от някакви така свободно пуснати в пространството идеи. Нали? Но и ние не бяхме задълбали особено много. И в един момент той тогава на Башар му се налагаше да пътува в Америка малко по-често. И да кажем, че бяхме дали някакъв уж предварителен срок за снимане, който срок вече много наближаваше. Примерно оставаха 2 месеца, нещо от сорта. 2 месеца и половина. И след което той заминаваше за Америка и нямаше как да го снимаме, ако се забавим още повече. И тогава на тази среща между тримата, доколкото си спомням, се роди идеята. Башо предложи... Защото аз бях написал 1 или 2 сцени, които бяха конкретно за състезания по танци. И те видяха, че тези сцени... Аз ги бях написал от гледна точка на това, че много по-лесно от Жоро Костов мога, нали, да напиша такава сцена, защото 15 години съм бил в този спорт. Ти имаш преки наблюдения, да. Обаче те бяха очевидно окей написани и там дойде идеята, що не го напише това момче? Аз. И решиха, че че имам 2 месеца да напиша сценария, като аз отново имах дилемата дали да приема или не, защото аз съм такъв, добре, това филм участват, аз до този момент и нали, не ги познавах, нали, Башар Рахал, Ники Илиев и други, нали, много известни актьори има, които участват. И в моята глава това е отговорност. Ти им отнемаш времето на тези хора. Аз тогава бях на 23 и си казвам, сега ще направя някаква пълна простотия. Обаче така имах един ден, в който пак ден за размисъл и вече бях тръгнал в тази посока. Викам, давай. И се заключих вкъщи и започнах да гледам в YouTube някакви, абонирах се към някаква американска такава студия за онлайн. Mm-hmm. Тя не е за онлайн, но имаше и онлайн класове, които бяха заснети за писане на сценарии. И примерно първата една седмица по цял ден правих само това. Аз си канцелирах всички други ангажименти, не че бяха кой знае колко много, но се насочих изцяло в това. И вече като аз не че за една седмица съм научил тънкостите, но поне знаех структурата, нали, как се пише. Да. И някаква тотална изолация бях и започнах по цял ден. Буквално сигурно, сега може би ще го преувелича малко. Обаче спомена ми е, че съм писал по 15, 17, 18 часа на денонощие. Много малко спах, наистина, и не съм почивал особено. И за месец и половина, може би, някъде го написах. Има ли вътре в самия сценарий моменти и ситуации, които лично на теб са ти се случвали? Пълно е. Пълно е. Може би затова и успях да го напиша, защото много заимствах. И то заимствах и като... защото филмът е преплетен с танците, но има и много... Той е лек филм. Има много... 50 на 50 въвлечена и любовна история, въвлечена и история на много болно амбициозни родители, които по някакъв много жесток начин проявяват тази си амбиция върху психиката на децата, като тук навизирам себе си, но съм ставал пряк наблюдател на много такива мои познати. Така че много заимствах и може би затова и успях да го напиша, нали, като Жоро и Башар ми даваха някакви насоки от време на време, но нали, генерално съм... няма как... Живота е най-великият сценарист. Той те изправя в някакви ситуации, да не си допускал, че може да се случат изобщо и би било изключително глупаво, ако ти не си крадеш от тези ситуации. Така че съм използвал много такива, да. А понеже спомена Ники и Башар, които участват като актьори в филма, те помагаха ли ти по някакъв начин с сценария или после по време на самите снимки, понеже и техните филми, нали, аз го казвам като човек, който им се възхищава на работата, харесвам да гледам техни филми и наистина се получават уникални български филми.
когато Съгласен съм работят напълно. двамата. Те помагаха ли по някакъв начин в самия процес на заснемането, написането на сценария? В процеса на писането на сценария по-скоро Башо се намесваше. Но след това, по време на самия снимачен период, обязателно, да. И двамата много помагаха. И актьорски, и режисьорски даваха идеи. И въобще, нали, в дните, в които снимахме с тях, много неща идваха и от тях. Аз имам огромното щастие. Така се случи, че се сработихме много добре с тях двамата конкретно. И нали, сега в последствие продължих и по други проекти да работя с тях. И аз продължавам да гледам максимално да се уча и от Ники, и от Башар, защото наистина и отношението им, и професионализма им към цялото нещо. И те са много различни като характери и се допълват двамата превъзходно. Но да, в процеса на Пулса на танца, защото за това говорим, в процеса на снимане бяха много полезни и двамата, със сигурност. Така, тотално дори и продължават в момента и при монтажа, в абсолютно всичките етапи, които един филм познава, те са били там и помагат. Как намерихте самото финансиране? Защото вие пишете сценария, той е готов. Да. Но самото финансиране за филма, как го намерихте? Частно, с спонсори, с продуктово позициониране. Това е, нали, основният ни спонсор беше Община Бургас и останалото сега ще звучи, сякаш си ги рекламирам, ако ги изброя, но да, не сме имали финансиране от някаква държавна институция или не, изцяло. То не мога да кажа, че е някакъв огромен бюджет. Даже далеч не. Това също беше едно от големите предизвикателства, да успеем да заснемем филма с този бюджет, защото си е доста малък. Малък за пълнометражен филм. А не смяташ ли за тъжно това, че нито една държавна институция малко от малко не е помогнала? В смисъл, има програми за финансиране на филми. Има много, да. Но... Сега, ако трябва да съм честен, ние не сме се пуснали. Но то не е като и да не сме се пуснали от мързел, защото сме преценили, че конкретно този филм на този етап с такъв сценарий, с такъв състав, шансовете му за финансиране са били минимални. Сега за тъжно, не знам, това е една тема голяма, дето сега, как да кажа, ако за една сума пари се борят 10 филма и не знам какви са били. Просто филма не беше като, как да кажа, нямах самочувствието като сценарист и продуцент и като актьор, че филма ми, защото те много бавят тези институции. Mm-hmm. Тоест, то се струва да се пуснеш, ако знаеш, че шансовете са ти големи. Защото те бавят изключително много. Нали? Това много по-бързо би могло да стане с намиране на... Не знам дали е много по-бързо, но пак, нали, отиваш, водиш някакви преговори, ако хората от среща се изкефят и видят, че има смисъл в това да те подкрепят, подписвате договор, след 2 седмици или 3 имаш пари, за да почваш да работиш. Нали, така се случват нещата, когато намираш пари с продуктово позициониране. Иначе реда, когато използваме, нали, има и министерства, има Национален филмов център, има различни такива държавни опции, но там е много по-бавно. И ако смяташ, че шансовете са ти доста малки, по-добре не си губи времето излишно. Да, плюс това вие сте разполагали с твърде малък период от време, докато Башар трябвало да заминава. То не беше само Башар причината. Истината е, че просто ако имаше много такива фактори, ние бяхме ангажирали много хора за конкретен период от време. Или неформално. И ако това беше продължило да се проточва, вероятността този първоначален ентусиазъм, който, нали, цареше там, да отиде в канала и оттам филма можеше просто да не се случи. А за колко време заснехте целия филм? Сега средно един филм се снима, грубо казано, около 1 месец.
говоря чисто като месец и половина, нали? Като сега ние го снимахме обаче на 2 блока, защото и преснимахме едни сцени, се наложи, така че може би чисто като снимачни дни са били някъде около 30, но бяха разпокъсани ноември, после имаше декември, после имаше февруари, после имаше март. Така малко го разпокъсахме в рамките на 5-6 месеца. Нещо такова беше. Имало ли някакви трудности по време на снимките? Трудности имаше много. За мен най-голямата трудност беше, че малко аз вече споменах за този маниер на поведение, който имахме покрай този филм. Пускаш се пък каквото Савя покаже и малко ние започнахме и снимки без бюджета, който ни си искаше. Имало моменти, в които как да кажа, аз съм на терен и трябва да мисля продуцентски за някакъв клиент, пък след малко трябва да снимам. Но в крайна сметка не знам как, мисля, че не беше в ущърб успяхме да сега може би, тъй като първи проект голяма доза късмет съм имал. Пък и работих с аз бях новобранец. Целият ми екип останал беше с абсолютни професионалисти. От оператор Емил Топузов, Жоро Костов, актьорите. Всички. Екипът беше много опитен и благодарение на това може би сме успяли да компенсираме трудните ситуации. Аз като гледах трейлера, който ти ми изпрати. Има нов. Има нов? Да, има нов, който е значи него още не съм вече финален, да, него не си. Но този, който ми изпрати, който беше в YouTube. Да. В него видях един актьор, на който аз съм фен съм на един филм, в който той участва. И просто като го видях. Усещам на къде отиваш, да? Да. Видях, че погледна към татуса. Станислав Яневски. Как се свързахте с него? Лесно ли се работи с него? И реално колко голяма част от филма е неговата... Тук заслугата е изцяло на Жоро Костов, режисьора. Те са бачкали и преди заедно. И той само ми каза, че тук тая роля, той ще е супер, вика, чакай. Не, няма проблем, аз съм си близък с него, ще му кажа. И той веднага се съгласи човека. Не му е голяма, няма главна роля във филма, но е роля, която сюжетно обяснява неща за ключова роля. Ключова роля. Има важно решение, което зависи от него много. И беше много приятно да работя с него. Аз тогава го видях за първи път. Но и съвсем скромно поведение, много, като абсолютно всички хора всъщност, с които се запознах в този проект. Приятно беше да работя с него. Не очаквах, че толкова лесно и бързо, но има и предвид, че ние го избрахме в процес на снимки, примерно това е било една седмица преди снимачния ден. И тогава му дойде на Жоро идеята, кой актьор да изиграе тази роля и така. Много би ми било приятно и интересно също да си поговоря с него някой ден, ако гледаш този подкаст. Добре. Надявам се да се свържем с теб. Преди да преминем към въпросите от твои почитатели в Инстаграм, които аз вчера пуснах, можем тук да кажем на хората къде да гледат филма, кога да го очакват. Абсолютно си прав. Филмът излиза във всички кина в цяла България на 9 февруари 2024 година. След... Що си гледам часовника, не знам. След... Какво сме сега? 2 месеца. Да, 2 месеца и малко. Те ще го гледат най-вероятно седмица преди това, така че... Да, т.е. след следващата седмица филма е в кината. Така че да, отидете, струва си да го гледате. Идеално е малко. Що си го рекламирам толкова като такъв на плажа за царевиците малко? Такъв звучак. Аз само трейлера, който видях, мога да рекламирам. Наистина, това, което видях, на мен ми допадна абсолютно много. Хареса ми... Благодаря ти се изказа много добре. Как е поднесен трейлера. Надявам се, когато видя филма, да ми хареса още повече.
едва ли ще остана разочарован по някакъв начин, но да ми хареса още повече от това, което видях в трейлера. Надявам се Плюс да е това, така. нали, актьорите, които играят там, като Башар, като Ники, като Стани Яневски, те са ми големи любимци на мене. Мгм. И надявам Добре. се, ще си заслужава. Гледайте, идете. Няма да... Официалната премиера ще бъде на 7 февруари. 7 февруари. Да, гала премиерата. Като ще има много такива. Предстои да има. Ще видим точно кога. Тоест не предстои. Това е една седмица преди премиерата. Така. Тоест вече, както знаете, има в социалните мрежи различни giveaway на покани за гала премиерата, така че може да участвате в тях и да спечелите покани за официалната премиера тогава. По този начин. И нека да преминем, ако позволиш естествено, към въпросите от Инстаграм. Не позволявам. Какво да правим? Няма да споменаваме имената на... После ще ми ги кажеш. На мен. Абсолютно. Няма да споменаваме имената на хората, само ще им прочетем въпросите. Те най-вероятно знаят кой какво е писал. Как реши да започнеш да преподаваш актьорско майсторство? Аз май отговорих, макар че там имах момент на дилема, но поканата дойде. Всъщност, как стана, мисля, че в същата година, в която, или грубо казано, една година преди да започне, има един ежегоден фестивал в сега е в Несебър, тогава беше в Созопол, на Монтвис Арт Фест се казва, и там канят различни преподаватели и често професори от надвис. И тогава Снежина Танковска, моята професорка, беше поканена и тя взе мен и още едно момче от класа ни да сме и асистенти. Нали, аз помагах с движенчески упражнения, които помагат за развиването на движенческата култура. Моя колега помагаше с вокал, защото той е много добър певец. И тогава се запознахме с Слав Бойчев, със собственика на Монтвис. И вече малко по-късно той се обърна първо към него и после към мен. Той сам е казвал, че това, че Танковска тогава се е доверил на нас, му е дало на него повод той да се обърне първо към нас. И аз го приех, защото си мисля, честно казано, имам самочувствието да кажа, че мисля, че имам подход към това да... Защото аз така си възприемам и преподавателската функция. Аз не мога да ги направя актьори, но мога да ги запаля по това да... защото ти актьор не може да станеш днеска не си, утре си. Той е един процес и мога да ги запаля към това те да искат да се развият в тази посока и да продължат обучението си в последствие в надвис и да продължат да се развиват. И мисля, че ме бива в това. Виждаш ли потенциал в хората, които обучаваш? Мислиш ли, че за в бъдеще от тях ще стане кадърни актьори? Не мога да кажа в 100% от тях, но в много голям процент виждам, да. Виждам много. И то е даже такова приятно. Ако говорим чисто за талант, примерно виждам деца, които... Деца, те са вече големи, но хора, които категорично са в пъти по-талантливи от мен. И това е готино. И най-много се опитвам да ги науча на това, че трябва да не спират, да искат да работят и да се развиват и да не... На желязна дисциплина и на това, че успехите, колкото и големи да са, те са временни. И много, ако легнеш на това, много бързо ще... Защото това е нещото, което най-лесно може да изяде талантливия човек. Това, че си мисли, че вече от тук нататък всичко може да постигне. Аз много обичам да го казвам, едно от най-важните правила не само в актьорската професия, в живота е, че няма незаменими актьори. Няма незаменими хора. Ако много си повярваш, си пътник. Самозабравата е голям враг на по-голяма част от артистите. Абсолютно е така, да. Аз само, вметка към предния въпрос. По принцип имам... Ако има въпрос за любими филми, ама не български, там мога много да говоря, или няма такъв? Няма, но ето виж как се роди. Добре, ще го оставям за накрая. Давай сега по ред.
Тук този въпрос аз ти го зададох, вече го обсъдихме, но има едно хубаво допълнение. Защо избра актьорската професия, какво ти дава тя и какво ти отнема? Добре. Това е хубав въпрос, да, това е добро допълнение. Какво ми дава? Дава ми... Чай ще се изразя малко по-така високопарно. Дава ми смисъл. И това е истина. Искам да кажа, не мога да си се представя да правя нещо друго. Не мога. Дава ми... Караме да се развивам в много посоки, караме да се опознавам, да опознавам света около себе си по един по-друг начин и ми дава щастие. Аз обичам да правя това, което правя. Не мога, нали, аз като без значение дали ходя да преподавам или ходя на снимки, или отивам на представление или на репетиция, аз не го чувствам сякаш ходя на работа. А то ми е нещото, което ме кара да се чувствам добре. Така че, да, дава ми смисъл и щастие ми дава. Какво ми отнема? Доста неща ми отнема. Отнема ми нормален социален живот. Отнеми много хора. Сега дали ги е отнело или ги е отсяло, не знам. Но много хора, с които съм бил близък, така по едно или друго стечение на обстоятелствата, пътищата ни се разделиха. Наистина нямам никакво време за почивка. И може би това е нещото, което де-факто бих променил. Защото не ми е толкова голям проблем, че ми е отнело хора, защото ако те хора са били правилните хора в моя живот, аз съм щял да остана с тях. Но това че ми отнемат всички социален живот и свободното време и нямам никаква почивка, това де-факто мога да го определя като проблем, защото на моменти се усещам, че почвам да забравям, загуба на памет, разсеян съм. Преумората си казва думата. Това ми е нещото, което ми тежи. Разбирам. Следващия въпрос е какво те вдъхновява и коя е първата роля извън надпис? Какво ме вдъхновява? Аз имам... Танковска много говореше за това, че тя много не харесваше думата вдъхновение. И да ти кажа честно, аз много не я харесвам. Защото вдъхновението малко се бие с представите ми моите за работа. Ти, за да те вдъхнови нещо, ти трябва да чакаш да ти дойде някакво вдъхновение. Пък ти, когато чакаш да дойде, то може и да не дойде. И тогава какво правим? Тоест аз никога не съм разчитал особено много на вдъхновение. Вдъхновяват ме любовта, ме вдъхновява. Всъщност да, ако нещо ме вдъхновява, то това е любовта. Без значение дали е споделена или не. Мисля, че това е единствената сила, която може да вдъхнови човек. Но иначе не разчитам много на вдъхновението, честно казвам. Пак казвам, защото ако разчитам на него, то може и да не дойде. Предпочитам да разчитам на себе си. Какво означава отровното трио? Да, този въпрос е зададен от мой приятел. Отровното трио, така се наричаме, аз и двама мои колеги, той е един от тях. Завършихме в един клас в надфис и така с тях се сближихме много в последните години и половина-две. И написахме един много, много любопитен сериал за една комедия. Глупости говоря пълни. Много любопитен сценарий за една комедия. Тримата много пак така сме черпили от нашите животи. Много преекспонирано, естествено е там. Но да, правили сме много глупости заедно и се нарекохме отровното трио. Просто това означава. Понеже колегите ми дароха знак, че сме надхвърлили на 45 минути, мога ли само да те помоля, преди да приключим, да погледнеш в тази камера и да кажеш три основни неща, които според теб са важни на един човек да бъде успешен актьор. Да бъде успешен актьор? Да. Добре. Трябва да имаш 100% дисциплина. Трябва да имаш
много здрава психика, защото професията може да те смачка и по-скоро хората в нея могат да те смачкат. Така че трябва да си жилав в това отношение и трябва да бъдеш, да се стремиш да бъдеш добър човек, защото ако се поддадеш на това да станеш от тези хора, които мачкат, тогава ще влезеш в един омагьосан кръг и трябва да стремиш към това да си добър човек, да не се подаваш на завист, на злоба, защо избраха друг за този роля, а не мен. Не, трябва да си гледаш твоя път, твоето развитие и да виждаш смисъл по-голям в това, което правиш. Това е. С тези красиви думи слагаме край на нашия разговор. Много ми беше приятно. Мен също. Вие се стремете да бъдете по-добри хора. Очаквайте филма Пулсът на танца. Отидете да го гледате, защото наистина се заслужава. Абонирайте се за нашия канал, харесайте този видеоклип, коментирайте и очаквайте следващият ни гост. До скоро!